Здравейте, в момента играме игра с зомбите и много странни босове. Чакай, да си довършат, изчакай да си довършат тук играта. Тя е много кървава тази игра. Оп. Не. Има много оръжие и много герои. Аз в момента съм с някакъв дърт войник. Не. Когато светят такива светлини, падат зомбита. Оп. Боже, не! Не беше ми честно. Женичка. Ай, въй, бос. Ето така се взимат оръжие. Какво е това? Каква златна джунджули? Сега ще имам герой. Оп. Так. Аз имам много повече пушки. Само, че трябва да изчакам да спална като шотгъна. Айде иди от другата страна, де. Боже. Зомбите се убиват от един или два удара. Сега започвам да спратват. Имам и резачка, и меч, и катана. Ето. Вижте сега какво прави тази пушка. Ако ги намеря, къде са тия зомбите? Ходи като умбигофрен. Айде бе, убий го бе! Айде бе, фани го! Какво е това? Фани го! Така. Ти не го бях взимал. Чакай, какво направи? Ето, вижте какво прави та. Това експлодира. Оп. Намерих си кое сега за дойде, нали? Само оп. Къде ми отиде картечница? Пак имам си цел. Айде, елате ли? Айде, ще ме свършат овцете и после да какво да правя. Айде. Не, станаха прекалено много. Айде бе, намери някаква пушка, бе. Намери някаква пушка. Тази пак върши работа. Чукат. Баши мерето пред. Оп. Къде удрям този? За един другия. Ето го единия меч, за който ви говоря. Вижте как ми гледа сега. Като караш той цигариш. Овчек, пари. Кога ги убихте всичките зомбита? Дали си бата идат?